Харви намери Томас за 0 време. Скоро той ги върна всички на пистите. Благодаря ти, че ни спаси, Харви, каза Томас. Харви каза на Томас, че е предадено съобщение. Всички ваши приятели са помогнали да ви спасят. Той каза. Томас наистина беше много щастлив. Томас изпухтя. Дъгата все още беше в небето. Но Томас не се опита да намери края на дъгата. Той работеше колкото можеше, докато всички телефони отново заработиха. Когато Томас се върна в TIDM OTH Sheds, той беше изумен да открие края на дъгата. Беше точно над TIDM OTH Sheds. Старата история беше вярна, ахна Томас. Има нещо вълшебно в края на дъгата. Приятелите ми. Приятелите са най-прекрасното нещо от всичко.